Аз съм Петрукто и тук до мен е Лено. И ще играем Jump. И така, приятели, нека започваме. Оф. Трябва ми засилка. Еха. Така. Ех, на малко. След това може да играем Skywars. Skywars? Аз искам Hunger Games. Хубаво, Hunger Games ще играем после. Не, чакай. Искам да разгледам мапа. Добре, тук. Добре, продължаваме. Да ви кажа, че съм пълен бутляк. Стигнах тука. Бората се телепорт да... О, защо е? Бата, ако искаш храна, аз си дадах. Да бе, видявам. Чакай, че нещо ми... О, защо ме връща? И да Защо ми видиш се нещо... бъгнам се. Ай. Про, искаш да играем? Не, остай тук. Минигеймс. И тук си. Отгоре има лава, да знаеш. Е, добре, защо ти не мога да мина? Кое искаш? О, някъде паднах под земята. Какво става, що са бъгвате? Да, не се много са бъгва. Тук е... Про, пишем хоум, нещо се бъгна. И да, приятели, нека да играем минигейм Skywars. Добре, сега това. Напиши хома, хубаво. Ще чакам. На портала. Чакай, бората. Майко, тъпа. Портал, Jump, Тъпа. сервер. Серверът се казва ironcraft.bg. Който иска, може да влиза да играе. Припрати го просто в описанието. Добре. Добре, къде Минигеймс. Минигеймс. И Skywars. Къде беше това? Ето го, аз съм тук. Къде ли бута? Да. Добре, Добре, ето няма хора, ама нищо. Май само двамата сме. Да напускат двамата направо. Опа, виж. Добре, влязаха до... О, то си як скин. Добре, 4 човека сме. Петима сме. 4 сме. Петима сме, виж. Абе, 1, 2, 3, 4. Ето точно го видях, да. Той Ironcraft е хубав сервер, кефи ме. Днеска го намерихме. Да, пред малко. Добре, кога ще почва сервер? Кога ще почва? Добре, почваме, супер. Чакайте. Прайс, example, Iron Kit, Iron... Ето, Да, аз си махна. Я скачай. Ето та тебе, виж та. Я скачай. Ето та. Ето тебе. Чекай, О, ето го другия. Я правим върху този. Ти ела при мен направо. Добре, направо да почни да правиш пътя. Вземай и после горе... Не, ела при мен, защо е по-близко. Горе твоите къщи ги вземи. Добре, по-тихо. Ела, виж са, ела при мен да учим да убим уния, пък после ще цепим. Добре. Така. И да. Хубаво да взема една. Така. Вземи с нещата и идвай. Само си ги наместя по биндове. Как така? О, имам броня, ти имаш ли? Така, да си го сложа. Добре, така, и въйцата. Ябълките няма да ми трябват. Добре, той да го видим къде е. Само да не ме смъкне. Не, паднах! Не стига! О, ема, падни от начало влез. Не съм разиграл още. Аз спадах! Само да ви кажа, че за първи път играя Минигеймс, Skywars. За първи пъти. Давай, аз също тебе, давай. Влизай. Опа! Аз реши бе. Да. Оф. Нищо нямаш ки да прави си. Ами, мисля да се направя, но не знам кога ще. Работя по това и ще кога ще се направя. Но какво чакаме? Когато влизаш... Да, влизаме. Добре. О,
О, ти си до мене. О, май гад. Да се креща. Добре, айде на craft.bg. Аз съм Mortal.bg. О, добре, и почваме. Така. Е, сега ще разбия. Ди, волята. Охо, ей, че не мога да направя златна. Да преси workbench. Имам. Как чужаш? Чакай сега нещо. Да, вижте, О, не както. съм. Сложа, имам броня. Те е яко. Уахи. Какво правиш? Сега ще ловя някой вика. Няма да направи грешката да падна пак. Вече, айде. Знам се, имам хапвам, защото не съм ял днеска. Чакай. О, да падна пак, защото... Волята един път са баре. Аз също ще ви играя как да се баря. О, знам как да играе. Знаеш какво ще направя право? Това е много напечено. Най-мразата е. Що е? Нападна пак, защото не ми се умира от начало. Не, тук няма да скоча. Ама съм по средата. Абе, ти си до мене, аз те видях, бе. Ама съм по средата, бе. Аз съм на главния. Къде си на главния, бе? О, ти си тук, бе, как? О, ето та. Не. Добре. Стигнах тук. Това е постижение за мен, не умрях. Не знам как. Дали често има нещо. О, сега добре, как да дойда пред тебе, бе? Как да дойда пред тебе? Скиш ми рак, мал спанак. Сещам се как ще дойда пред тебе. Не! Се кръщаде. Зрителите няма да чуят кресъка. Ай, какви лошите. Мръсни заради вас идвам. Както и на главното. Спокой, сега ще още разбия. Така, да взема малко. Интересно. Ах, ето стат си много гаден, бе. И сега кой няма да стигна при тебе. Ах, ти гадна мъсно животната коса. А, ето стат, добре, аз ще се скрил там, бе. Само лава, също убия се, бе. Ема аз, ох, нямам вала. Така, битката срещу двамата братя, кой ще бие? Тя ти каква си взема ли? Не ми трябва. И сит, за колко ми сит? Къде си, бе? Къде си? Аре, ладе, аз няма дола. Аде, бе. Ма взема малко дърво, нали знаеш? Взимай си, бе, за коми. Аз кога всичко взех на главното. И какво имаш на главното толкова? Всеки. Като неща. Те, пак са ачивмента. Но вече потребите да взима ксеновето. Макни де. А, ето те, виждам къде си. Ешалтик. Виждам те. Съм бил пътя. А, ти там, какво правиш там, бе? Колко честа има. И ги взех. Май, гирги. Те. 28 блока, ще ми стигна да те разбия. О, ето те, къде си бил ти? Аде. Ах, ето те. Аде! Не мога бе, айде! Съм как да отида там, бе. Аби, лесно би. Идвай, ела. Сега ще ми изкарам. Къде си? А ти не за какво мръсмотаваш те, бе? Къде си? Горе. Охо, шко става? Шко става? А виж ма биде. Ой, обърках.
То само по 16 ли може да... Обаче имам диамантен, не си правя приятел. Имаш ли диамантен? Имам. Имам гащ. И ти кажеш, кой ще те правят? Къде си, бе? Абе, аз аж дуда, бе. На бат Гирги. Но ма дразниш. Ох, още един че сама ти си го взел. Не. Как ли отдал? Кой? Бай Гирги. Аре, мишка, ела тук да кажи. С тя кръща, ще му... Ох. Чувствам, оставам без храна. Бат Гирги. Трябва по-скоро да те килна някак си. Не, станете. Къде си бе? Сега ще иди сам. Умря. Не си. Защо кръщиш, бе? Бат Гирги, падай! Не! Защо? Така, хора остана с... Ето така, къде си? Това кой би? Това да бяхме! Победих! Yes! Бих! Yes! Бих! Давай пак. Бързо, тъпа са при мен, тъпа. Бързо. Петуркото. Преби. Стана ли? Да. Не става. Бързо е долу. Уф, къде бе? Мале обаче какъв вин беше направо. Путах лава! И аз бях те едно сърце! Ето се криш. Какво се прави? Чакай бе, лаги ми! Запущах! Така, добре, няма съм... Защо падам? Защо паднах? Ето, гледай сега, пак падам, ама защо? Защо така бе? Виж сега, гледай сега, много се бъгва, защо? Ти си падал те... Защо се бъгва така? На централното ли се падам? Ай, двамата! Чакай, Вена! Не става, падам. Как падаш? Искаш ли Hunger Games малко? Пък после ще им дали ще се оправи. Намери ми Hunger Games и... Добре, Hunger Games. Защо? Какво пръж бе? Не мога да разбера защо падам, искам да Пръж падам. бе, кум! Не става. Дай Hunger Games. Hunger Games, това ще те наберя. То няма сигурно. Ето Hunger Games. Чакай, мале! Това ли беше Hunger Games, бе? Мини Games, бе. Абе. Аре, давай, бе, идвай. Аре, бе. Абе, долу, бе, човеко. Тъй мини геймс. Долу съм, бе, човеко. Добре, хора, не знам толкова находима и не мога да разбера къде играят. Къде е Hunger Games? Както е Skyward, точно пред тебе. Ето, сега мини геймс цъкни. Да. Имаш ли Skyward? Така. Сега тук. Атай. Не, бе, тук, бе. И тук. Вляво, атай. Да. Тъй. Сега, цъкай е това. Survivor Game, не. Е това. Е това тук, ето и. Отчепи нещо. Това ли? Да. Това? Да. Това? Да, бе. Не той, бе, той. Да. Той. Кое, бе? Унуй. Game start след 30 секунди, така. 25. Лено Джона да лоби. Ай! Той се кръща. Махниха бойо. Той са вариатски, яки, но ме кефи. Да, защото... 15 секунди, да, 15 секунди. Питай си. Идвайте, питай си. Тъпа билте, век. Не мога да разбера защо ми такъв скина. Малко стана, давай. Започвай, бе! Да всичко вземаш. Мале, разбихта. Наистина разбихта. Кам, че разбихта? Никакъв шанс нямаш. Много съм зле, бе, после ще прави нещата, бе. Диамантчета, супер. Може да направи си такова. Не ми кай какво да справя. Аз знам какво да справя. Ма няма лък. Аз хубаво взимам стреля, ама... Каска нямам, добре, ще влета с каска. Давай, слагай. Не бе, тъпли съм, бе.
О, не! О, не, защо ма биже? Има още честове, бе, тъпли се. Има още честове, тъпак такъв, има честове! О! А има още честове, що ма гони, бе. Кога ти ма, нали си? Честа ми. И сега да взема луката, да изпраска бяката и бриеш. Абе, не бриеш, бе! Добре, хора, искам да вашка. Уякам ледото, Дай цъка. Ето, цъкай. Къде? Ето тук, ама не става нищо. Ай, влизай. Добре, има хен, да. Ай, стига, бе. Катера, ти си пан. И хора, явно този клип ще е доста дългичък. От останалите. 15 секунди остават. Колко сме? 3 човека сме. Да ми се падне нещо хубаво. 2-4, да. О, изляза, защо? Абе, що така, бе? Абе, 3, да, бе. Е това. Добре. Welcome to all. Давай, малко остана, давай. Вземи го, бе, лайно. Чакай да си взема брака. Оба, голд. Тъпто е, че няма меч. Миналата игра ми се беше паднал меч. Има един голд меч. Какво взема? О, голд меч, супер. Аз пък. Добре, бийца там аз докато съм. Мисчо! Защо ме ти ли ма биш пак? Защо ме биш мене, бе, ти? Дай ги убим, после мене ще биш, дай ги убим тях. Дай ги убим тях, бе. Кози китаре, приятел! Ето как да ги убиме, Цетко. Цетко, дай да ги убим тях, бе. Дай да ги убим тях. Ето. Вижте, много се. Добре, айде, биги. Биги, де! Виж, двамата ме гонят. Биеки ми! Защо ме няма гонче, бе? И други хора, това беше за днес. Ако ви хареса клипа, абонирайте се или го лайкнете.